вечера си лягам и не мога да заспям. Мислите си да добягам и не и да се съмям. Нещо чувство, че не знае за нещата в моя свят. Всички работи накрая май не са в розов цвят. Но съм умът сър, сякаш глас отвън. Нещо ми крещи да си вдигна чоколата. Аз съм този скапа град. Да си свия знамената, докато съм още млад. Дай ми се често без по-хожда пръстения. А пък вече с нея трудно, аз излизам на глава. Но съм умък сън, сякаш глас отвън. Нещо ми крещи. Пак съм умък сън, силен глас отвън. Нещо вечно ми крещи. Когато имаш много грижи, по-добре не му мисли. Просто кади лак се ми отпраши. Защото вече съм разбрал, когато имаш много грижи, по-добре не му мисли. Просто Кадилак се ми откръщи. Когато имаш много грижи, по-добре не му мисли. Просто Кадилак се ми откръщи. Когато имаш много грижи, по-добре не му мисли. Просто Кадилак се ми откръщи. Здравейте, вие сте с Денис и приятели, аз все така съм Денис Ризов, както и вчера, както ще бъда и утре. Освен ако от родната ми планета Хикс 301, не решат, че съм си изпълнил мислите във вашия забавен свят. Между вас казвам, много ми липсва лилавата трева от детството, малките женски робочета, които при нас ти масажирате, трите антенки. Не знам само, защото тук ми избраха увивката на дългокос, синок, басист на хат, но и се оплаквам. Ваши жени... Между другото така, вашите жени са супер и масажират чудесно огромната ми единствена земна антена с двоен конвертор. Хайде сега да видим какво ви чака днес в това извънземно предаване. Тази вечер в предаването ще видите Фабио Ротела, Албена Петрова, в
формация Браз Вилидж. Много ви благодаря. Имам чувство, че имам дежа вю, но това няма значение и както всички знаем, понеже всички сме от село и сме изпуснали 60 години, които са важни, култура за българското ухо, думата дизайнер винаги е леко съмнително, но в истински свят това си супер професия. Дами и господа, за мен е чест да поканя при мен италиански дизайнер и архитект Фабио Ротела и моята добра приятелка, красивата Албена Петрова. Удобни ли са инсталовете? Добър вечер, много са удобни столовете. Дизайнерски ли са? Дизайнерски са. А бе, бъдето, се кве си седи, са към от тези срома да дизайнер, но... Преки е да бе, бъдето, към срома, тук му. Срома, бе, не също. Срома, към му. Срома, джусти. Пиете ли бира? Беби бира? Yes, of course. Окей. Окей, беби бира. Рокстар. На здраве. Кое са на травина? Рокстар, на здраве. Как се казва на тематски на здраве? Чин-чин. На здраве. Салюте. Салюте. Казва се на здраве. Салюте. А, здраве. Мерси, добре дошли при нас отново. За тебе той идва за първи път. За първи път е в България и е много щастлив и най-накрая да види България. Да. Беше изключително щастлив. Аз имам много въпроси към него. И първи въпрос, дали разпознава това нещо с гърба ми. Аз отдавна съм му казала, кой той знае, че е тук, да. Че тя е тук. Още на времето, когато имахме интервю с тебе, говорихме по отношение на тази картина. Щастлив е, че си избра точно тази картина. Тъй като тази картина беше представена в Биеналето в Венеция, пожелан огромен успех, както и цялата му негова колекция, защото той е един от най-големите архитекти в момента на това време, който той е архитект, дизайнер, арт-директор, прави много най-големите кампании, съжаление не мога да ги кажа на кой. Иначе с удоволствие би разказала малко повече. И това е цялостна колекция, които са от 14 парчета, но тази картина специално презентира колекцията. Така че каза, че имаш много добър вкус. Да, имам един много добър вкус. Да. Ти са добра. Браво си бил. Той е тук в България във връзка с изложба. Да, беше поканен от моята компания Сентар, която представлява една изложба в музейната галерия на модерното изкуство. Кажи му, той да обясни нещо повече. Неговито става да го чуем. Ето, практикаменти като си имитат ока, преква се експозиционе, коме ти сенти дия сри имитато им България, преква се експозиционе. Суна мото феличе. Суна мото феличе и сари им България. Йо, кредо ке че кваркоза нел мио дестино, ке ми ха портато куи. Той каза, че е бил много щастлив, че е бил поканен в България, че е в България и той си мисли, че има нещо в неговата съдба, което го е докарал тук. Че трябва да дойде тук в този момент. Сега той е дизайнер, архитект, като какъв по-скоро се определя? Като дизайнер или... Си дизайнер, архитекто, коме за таменте ти дискриви, коме ти сенти ди пю? Сенто он креативо. Креативо. Той се чувства като един артист, като един човек, който е не човек на изкуството, в който обича да експлорира в... Е коме у музичиста. Като един музикант. Ке ѝ пяче сунаре тути инструменти. На който му харесва да свири на всички инструменти, евентуално да ги пробва всички инструменти. Той обича изкуството като цяло. Би ли обяснил, нали, Фабио, какво точно значи това нещо на моите момичета? Защото момчетата му се радват без да знаят какво е така или иначе. Ала регаце, пио каралото на опери регаце, ла регаце, какво significa... E praticamente questo qui è un quadro che parla dell'essere umano in generale. Това е една картина, която говори за човека като цяло.
Не е за жената като цяло, за човека като цяло. Per me l'essere umano è rappresentato dalla donna. А, всъщност, практически за него, човешкото същество е представено от жената. За всички нас така. Нали? D'accordo. Ma va che per tutti noi è così. Allora, l'essere umano convive con la violenza, con l'eros, con il gioco. Човешкото същество живее с ерос, с насилието, с играта, с войната, с всичко, което представлява. Gli uomini, attraverso le religioni, la politica, alcune cose le considerano cattive e alcune cose buone. И хората, дори през политиката и през религията, много често консидерират, осъществяват нещата или виждат нещата в две светлини. В хубавите или лошата светлина. Ма ние сме тутто. Но ние сме всичко реално. Аз знам, че... Ние сме и по-малко от доброто и по-малко от лошото, което казва. И затова е комплекса на тази картина, да, значи, която се. Ти правиш такива неща. Правиш, да речем, мебели, лампиони. Кой е най-авангардният проект, който си осъществил до сега? Абе, бъдето, ту стай фаченду кости по ди колекциони, кун хи репрезентиле, кое са есер умано, репрезентиле ту анима, трамитиле ту фотографија. Перо, на латра парте, ту стай фаченду и дизайн да dei mobili, dei lampade, delle altre cose. Qual è il tuo progetto più avant-garde che hai fatto? Il giardino dedicato al dialogo fra le religioni e i popoli. Това е градината, която е религиозната градина, която е посветена на хората и на всички религии. Една градина, в която всички религии са събрани заедно. Вие как се запознахте двамата? Ти къде го срещна? А, Боже! Какво въпрос? Знаеш толкова години назад. Давай си има круша, ти като кира ми рекордно пил. И ете, Амилано. Амилано. Era una festa? Era una festa della moda, sì. Не си го спомня вече, викам къде си запознах. В Милано, някакво модно мероприятие, където сме били. Мили път ми обясни, че правите този проект Expo Green Global. Да, ние го направихме вече. Вие го направихте, я кажи как мина страхотно. Стана страхотно, беше от 1 до 5 ноември, обиколихме през Барселона, Аячо, Палма де Майорка, Генова, направихме ревюта навсякъде, всички се забавлявахме много и беше прекрасно отразяването. Сега тази година дори имахме много голям успех, защото успяхме да направим следващата година, се свързахме с Louis Vuitton American Cup. Така че на всяка една от тези регати, която предстои на Louis Vuitton American Cup, която е една от най-гледаните регати по света, ние имаме експо, по същия начин имаме експозиция на еко и биопродукти, както и производители с тяхната иновативни идеи, тези, които са новостите по света, които представяме, включително и ревюта, които са локалните експозиции. В следващия момент наново започваме от 26 до 30, това е интернационалното мероприятие, което го организираме. Пак е на круиз, така че се забавляваме. Тоест, учитите като успех миналото и продължавате напред. Еми, продължаваме напред. Естествено, това е бъдещето общо заето. Опитваме се да спасиме по някакъв начин там, където живеем, по някаква форма, евентуално. Иначе се забавляваме през това време. Така, уважаеми приятели, Албена е замесена в организацията на Expo Green Global, а ние като едно прилежно телевизионно шоу си имаме и видео по темата, което ще видим и сега. I love the
да. Шекът е много добре говори на италиански, но никой не знае какво казва. Джордо Мария, което си яда, е твърде и не ли се напредна. Браво! Това значи ли нещо, което те казва? Някоя друга думичка успя да уча италиански. Фаби, ще ни обясниш ли какво е точно апликационно изкуство? Cosa esattamente era arte di applicazione? Arte applicati. La cosa interessante è mettere insieme tante arti, no? Quindi la pittura, l'architettura, il design, e così vengono fuori delle cose molto forti e nuove. Апликационното изкуство, това е дизайна, в който можеш да сложиш няколко неща заедно. От архитектура, от фотография, от... Скузаме и тенто коракера. Архитектура, дизайн? Арте. Музика. Като цяло, да речем цялото изкуство, да ги събереш заедно и в следващия момент излизат, представлявайки живота, те представят изкуството, хората, обществото. Чакай, че ми се клатат топките. Нали? Да. Разбачи има... Се мете ако има бена лагарца, лагарца. Той каза, вика, не е хубаво, вика така, вика всички хубави момичета са надалече, вика, аз вика съм тук сам, вика поне съм някакъв хубаво момиче до мен. Кажи му, че аз съм така, както е почнал шоуто. Тогава ке му вика, да кланда комичата и шоу. Той има нова колекция. Какво нещо интересно покрай нея може да ни разкаже? Абе, въдето ке, че е една нова колекция, но стай прочетанда. Да, стой прочетанда. Още новата колекция не е готова, той е проектира, в момента работи върху нея и тази... Ли е рапорто дела донна кон ла виоленция? Вече кой е рапорто дела донна кон ла натура? Тук е връзката между жената и насилието, връзката между войната и еротизма и секс, това, което представлява жената в живота. Докато следващия проект е връзката на жената и натурата. Както връзката на жената и натурата, той представлява реално човечеството и натурата. Отношението на човечеството и натурата. И затова неговата колекция е, така се каже, следваща е към точно грин света, този екосвят, в който... Аз предлагам да пуснем някакво снимки от неговите продукти. Тези неща, които са нещата, които е направил. Да. И да... Не знам, на видеостената сега ще ги пуснем. Да ги скоментираме евентуално. Част от тия снимки... Това наведе на практикамента вечерка на ето арте, коли ке е фато. Могам фаре коли ке коменто со questa арте коя. Си, ке... Апунто, questa мостра кои си... Ето, примерно, тук пише домакиня. Много странни имена имат. Домакиня, килър. Че е семпре квалкоза. Че е една квадро ке си кяма Housewife. Housewife, зато. Видите, ева... Cosa esattamente dicono in High Life? È una donna che aspetta il marito con due coltelli. Има ли някаква специална символика? Защо ги кръщава така? Той каза House Life, вика, защото това е жената, вика, когато си чака, вика мъжа, вика с два ножа в къщи, се препаре, вика с усадата. Не, в смисъл, House Life, секса в жената и така. И вече, че едно дове, че, questa qui е una... Секса морда прима. Е una donna che ha tutti i giocattoli intorno, e quindi sembra dolce, e poi invece è violenta e spara. Окей. È la fine dell'uomo, questo. Той казва, вика, например, жената тази, която изглежда, че е секси, с детето, с като хаосайф, пък следващия момент има пистолетите, убива. Да. Разбираш и в двете платформи на женската същност. В нейната... The woman is dangerous. Адона е периколоза, но... Като жените са опасни. Разбрах, че в Италия има летище и общински театър по негови проекти. Да. Кое беше по-голямо предизвикателство? Дето ки е на Италия, се стато фато крето на Порто, е ун практикаменте ун театро, ето е проджети. Кое да дуе стато ун колески е ти емоционате им пио, колески е фато пио сучес? Театър. Perché ho fatto un teatro che si può vedere sia d'inverno al chiuso, poi si apre un muro e si può vedere all'esterno. Той направи един театър, който както в зимата може да бъде затворен, така и през лято той се отваря тотално и става практически летен театър. L'aeroporto ha un giardino dentro, un grande parco. На самото летище той направи една градина вътре с един огромен парк, дори в самото летище. Кой е любимия ти проект? Кое е твоето проекто преферито? Де донне. Жените. Това е моят любимия проект. Но не е моят проект, но е. И като това, за съжаление, не е моят проект. Може би е проекта на Господ, но не е моят проект, това е моят любимия.
Къде е границата между изкуството и комерса? А, добре, на конфине тра ларте е арте комерчале, е ла комерчалита. Примерно като архитект налага ли се да правиш реално използваеми дизайни някакви? Е, когато кома архитекто ти капита о ай бизоньо ди узаре и вери дизайнер, о ай бизоньо анке ди премера коза комерчале ди фар. Ma si possono fare delle cose belle, importanti, no? Commercialmente. Така че могат да се направят много неща красиви и важни и в същия момент да бъдат и комерциални, така че може публика да ги възприема до някъде. Смисъл в артистичността, защото той каза, че той е на една граница, в която той обича да прави красиви неща, които се разбират от хората. И следващия момент да ги емоционират. И затова не може да направи точно типичната граница, която е естествено артистичността, той отразява душата, отразява това, което мисли. Той мрази много лицемерието. Той мрази дворичните хора и той отразява. Той е един архитект, демократичен архитект. Това е следващия му прозвет, това, което ми обясняваше преди това. В който той иска да представи човешката душа в днешно време и следващия момент да разкрие, да разобличи еклектизма в неговото творчество, което представлява двете противоречия, които водят от двете страни. Скузами о парлато му по-ди пил, перке... Conosco un po' la tua arte e un po' spiegato le la prossima volta imparerò qualche parola in più in bulgaro. Така че следващия път си вземе един урок по български, за да може поне. Не, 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 не. Una la so, però, una la conosco, la posso dire? Ha detto che una parola lo sa. Lubov Moja. Ok. No, italiano, amore mio. Горе-долу, добре, добре, добър старт за България. Да, смятам, че бъде разбран. Да ни кажете накратко и двамата с интересни личности, какви са следващите ви проекти? А дето им... Всеки сам по-отделно и съвместни проекти. Per dire, qual è il prossimo progetto e altrettanto anche di quel mio prossimo progetto, ha detto che siamo le persone interessanti, perciò volevo spiegarcele... Dico, lo ringrazio molto. Ето ти ли, каза, че ти благодари много, но в момента и просим прожето... Нови, стямо лаборандо с un прожето in Африка. Работа в момента върху един проект в Африка. Sono delle case di architettura fatta per i poveri. Направени къщи, за архитектурни къщи, направени за бедните. Практически в Африка. Ако обичам. Това е добре. А ти? Продължаваш дейността? Аз продължавам с дейността с екологията. Опитваме се да представим колкото се възможно, дори да дадем възможността и шанса, дори на малки компании, тъй като ние сме смъкнали определено много по-достъпни цени за всички, практически, да. В които те искат, ако искат да отидат на едно огромно изложение, където намерят техните клиенти, както и огромните дистрибутори по цял свят, искаме да дадем възможността тези фирми, новите фирми, които се занимават с този тип екологични производство, тъй като знаем много добре един продукт, докато се наложи, изиска доста дълго време, докато се направи дистрибуция, автоматично се оскъпява, докато все още няма този тип дистрибуция. Когато му се даде тази възможност да има този тип дистрибуция, автоматично и биопродуктите и екопродуктите, те ще станат достъпни цени за всички нас, както да, са тези продукти. По-скъпи, както сега няма да дадем пестициди цял живот и аз предпочитам да нося джинс, който е от истински, направен от истински, от истинско индиго, евентуално светено, отколкото да нося химикали върху себе си. Защото, например, индигото те пази от рак, те пази от стрес, те пази от други неща. При мен стрес е в постоянно. Също както си напишем лесна дума на денките, тя долу са и... Не, те е индигото. Аз съвсем да ти кажа, съвсем наскоро го разбрах това, че индигото остава следи и те са много положителни следи за нашето тяло, да речеме. И затова е хубаво джинсите, когато се прави да бъдат истинско индиго. Но това го разбирам постепенно и аз се уча, аз навлизам в тази сфера. Ние всички се учим и трябва да се учим да сега малко повече това, което имаме. Супер, аз искам да ви благодаря на двамата, че бяхте наши гости, да ви пожелая успех в начинанията и ще го помоля да разпише, ако е възможно, този продукт. Кирил, представям ви фирмера на фото. Това е. Ленинграция е тази, като си тази една островка, с тази може да видите. Проба на прима се. Аплодисменти за Фабио Ротела и Албена Петрова. Благодаря много. Чао, чао!
Да, а сега ние с моите приятели от Тахач изпълним една песен. Момент само да оправя топките. За да достигнем до кулминационния момент в нашето предание, момента, в който Велина ще скача на батут. Благодаря ви. To the songs of yesterday, and I made up my mind. I'm wasting all my time with you. I go again. You I go again. Searching for an answer, I never seem to find what I'm looking for, and I'm gonna hold on for the rest of my days, 'cause I know what it means to walk along to all these sweet dreams. Here I go.
къде хираме ген на гол? Никой не знае. Голва на ген пак тук. Сега всички млади музиканти да си изчистят, веднага си изчистят ушната кал и да слушат внимателно. Защото Дени си приятели винаги е подавал ръка на неизвестни или прохожащи групи, но сега сериозно слагам началото на нашия конкурс Млада група на годината. Ето как ще стане тая работа. Първо избираме по една група на месец, чиято награда ще бъде да запише собствена песен тук в нашето студио. А накрая, в края на годината, ако сме живи и здрави и така нататък, нали, 12-те победители се състезават за голямата награда, която ще бъде запис на цял един албум. Пак тук при нас. Повече подробности може да намерите в нашия сайт denisinfriends.com. Но аз още от сега ви призвавам да участвате. Юрка, това не е лоша идея. Пиши по сценарии, че това е една добра идея. Ти какво смяташ по този въпрос? Ами, тук не пиши аз какво трябва да кажа. Според мен ти трябва да кажеш, че още по-добра идея, тя е много добра идеята, но най-добрата идея е да удариш ни барабан и да видим как Велина скача на батут. А, веднага. Това е шутър. Много хубави реклами, уважаеми зрители. Чудесни реклами. Сега при нас е група на име Brass Village. Аз и колегите от начало си помислим, че става дума за някакво село с оркестър за духова музика, но се оказа по-сложно, а новите ми гости са Brass с З накрая. Но стига приказки, нека ги чуем. Brass Village. Много добре. Много добре ви се получава да знаете, момчета. Сега, ако искате, докато дойдете тук на местата за разпит, защото ние сме имаме такива места. Я. Точно така. Ето, имате ли брошки? Имате брошки, който няма. За тях е да мяше да занесе бамбука и двата тарамбука при другите ваши приятели, които нямат брошки. Дамянки, готова ли си? Много добре. Как сте? Добре дошли? Добре заварили. Да се представите кой е, не че не знае. Приемаме.
Това е нашия шеф на барабанната секция. Мистер Браун Шугър за американците, за българите Николай. За сервис. Мартин Ташев, тромпет и сръбски вокали. Миша Йосифов. Миша Йосифов. Голям. Не без известия. Аз се казвам Велислав Стоянов. Или Вили. Не без известия, да. Ето, че вече дори двамата потни и метала в Кърнобат знаят кои сте и вие. И слава Богу, защото ние мислиме да ходим там скоро. Как се събрахте? Я кажете сега, в момента сте 11, нали? Да, да, да. 11, ме разбрахме, че... Оркестърът търпи и оголемяване и смаляване. Да, стига до 20, разбрах. Глива секция, да. И в какви случаи прилива така? Ами като искаме да е по-голям оркестъра, като някой може да си го позволи. По финансови съображения. Оркестъра става голям. Когато не може да си го позволи, става малко по-малък. Не. Трябва да, има и такива случаи. На здраве ли беше? Криза, на здраве. Здраве, голяма криза, голяма бира. Дай Боже, все така да върви кризата, нали? Аз спомням, вие сте били тук с други формации. И спомням, че специално на тебе веднъж се опитахме да ти седим лимон, докато си реши. И ние всички се окъпахме в плюнка, ти, брат, си седеш и нищо ти нямаше. Толкова сватби съм прекарали по този начин. Ти лимона довете, знаеш колко уиски спият пред нас хората, нещо не става долу ти лимона. Защо Браз Вилич? Браз е защото, по принцип, Браз Вилич, тази формация, е част от едно голямо, така ще го нарека, сдружение, което се нарича Браз Асоциация. Браз, защото тя се състои от брасови, музиканти, свирещи на брасови инструменти. А Дабл Зет накрая игра с думата джаз, нали? Защото всички тук от намиращите се занимават с джазова музика и с много други музики, разбира се. Ние тук с нашето предание разбрахме, че много джаз се слуша в България, не знам ли знаете. Почти всеки гост, който дойде тук, питаме, каква музика слушаш? Еми, джаз. Това е модерна са. Това е много модерна. След поп-полка джазът следващите вълна. Аз така, от моя опит в преданието, смятам, че джазът вече надмина много яко поп-фолк. Е, ти кажеш такива хора се по джазовете. Приблизно така, да. Искам да питам, ние обявихме тук един конкурс, точно преди да влезете, преди малко, за млади групи и ще се опитаме да помогнем на някакви групи да запишат парче. Вие как гледате на тази работа? Познавате ли добри млади музиканти, които все още нямат записи, да ни препоръчате някой? Има, мисля, че такива артисти точно в самата Браз Асоциация. Има няколко млади банди и те записват, де, но има и такива. Една от тях е на това саксофонище там, Денис, заедно с едно момче, което сега не може да дойде по технически причини. Имат една банда, която се казва Салтуик. Те наистина записаха вече първи клип и записват. Те са гостували при тебе. Да, супер, да. Много хубаво така млади групи. Същевременно Браун Шугър или Николай за българите и Тошко, който е третият тромпетист на бандата днеска. Имат една банда, която се казва The New Generation, която мисля, че имате и студийни записи. Неофициални. Там свири Кирчо. Дамянке, и тази си. Който днеска е тромбонист обикновен, иначе е бас-тромбонист. Бас-тромбонист на оркестъра. Бас-тромбонист на оркестъра. Като си говорим за музика, между другото, анонса, който направи одеве за група на месеца и така нататък, да. Всичките. Исках да попитам, понеже от тук са минали много групи до сега, дали всички тези банди, които са били тук, все пак могат да участват в... Всички бе, абсолютно всяка група може да участва, която си реши. Без проблем. И отделни изпълнители, дуети, трия, квартети, женски групи ще се толерират. Той пита, защото на Огин се били да знае. Ние въобще няма да се явяваме на този курс, да може да дадем възможности на други хора да спечелят на ние. Знаеш ли? Но в тази връзка, да. Само ако може да е по-рок насочено всичко, а? Еми, виж сега, всяка насоченост. Ние сме достатъчно рок. Ние за джаза разбрахме, че всички го обичат, затова искаме да прокараме рок. Добре, няма лошо. Нека да е рок. И джаз да е. Кво? Няма да чалга. Ние не обичаме само джазове, ние си обичаме и рока също. Тук сме рок чада до известна степен. Мисля, че почти всеки от тази група е минал там като предпочитана музика в някакъв етап от живота си. Дори се занимаваме с някои така по-тежки парчета, сме си направили така експеримент да ги приначиме, така да ги аранжираме за тази формация. Аз помня, като бях с Сачо Зайбърски тук,
бяха само направили няколко много металски пачета, които звучаха много добре от металните ви инструменти. Той метал е по принцип изобретен за тези инструменти, ама понеже не са имали достатъчно. И си така, че имаше един лав такъв, че нали, клавирните и духовите медни и така нататък трябва да се претопят в полза на хеви метал. Едно време, но това беше отдавна. Да, я не скажете малко повече за духовата музика, защото ние тук примерно, не всички знаем за историята и смисъл. За духовата музика, по начина по който се разбира в България, духова музика, нали, примерно берковската духова музика. Значи на времето след освобождението от турско робство, започват да се правят така, край дунавските градове започват да влизат различни европейски културтрегери, да. Включително и музиканти. Нали, при създаването на първите читалища започват да се сформират такива духови оркестри към тях. И основно това, между другото, е най-вече важи поради влизането от Дунава за Северна България, където се правят много духови оркестри. Духови оркестър е бил най-така най-хубавата форма на забава. Те са свирили по сватби, вечер на Гизмето, нали? Знаеш, може би си спомнят някои по-възрастни от тебе, да. Че имаше по повечето градове на времето имаше такива ни беседки огромни, в тях точно свири духови оркестър. Баба ми се открадна от една такава беседка. Минават цак-цак, нали, с новите дрехи. Ма намерихте ли? Но не свират. Намери ли се? Аз не съм бил още. Да. Аз съм бил две поколения в Ташкент преди това. Ага. Да. А това, примерно, каква е тази традиция едно време имаше? Сега не знам дали съществува още. Всяко училище да има фанфарен оркестър. Ами, едно, че имаше, второ, че сега лично за мен това е така някаква кауза вече се превръща, защото Мишо идва, започна свирене на тромпет в един оркестър, който се казваше Ботева Чета. Аз съм започнал свирене на тромбон в представителен младежки дух в оркестър Ален Макнари. Ходихме с един мундири напред-назад, мажоретки Ала Бао. Големи оркестри имаше. Да, много готи. В английската гимназия също има. Това са неща, това отделно имаше някакви да, други духи оркестри. Това беше наистина много хубаво традиция, защото така децата, независимо дали след това ще занимават или не с музика, да, минават през нея по един така особено тържествен начин. Защото все пак брасовите инструменти доста така, ако мога така, възбуждат. Нали, на война се тръгва с духов оркестър, не с китари и с цигулки. Така е, сега е момента да кажем за нещата, които не знаем за група Брас Гринч. Те са някъде около 2700, ние подбрахме най-важните 6 от тях. Вижте. Brass Village е създадена преди 6 месеца. Заедно с Мишо Йосифов групата е печелила награда на УНИЦЕФ. Свирили са в албум на Дейв Уекъл и Антони Джаксън. Също така са свирили и с Франки Моралес и Ернан Оливера, както и Джимми Бош, който е музикален продуцент на Марк Антони. Групата е свирила брас секцията на концерта на Инкогнито в България. Вили Стоянов и Мишо Йосифов са печелили турнир по стритбол. Различно толкова на някои неща, но в общи линии е верно. Някак си твоя дядо беше големият български композитор Йосиф Цанков, заради него и стана музикант? Ами, не пряко. Да, всъщност майка ми, която, нали, като всяка дъщеря, го обожава тотално, реши, че един от нас, двамата сестра ми, трябва да бъде музикант и понеже сестра ми не стана, беше твърдо решено, че това ще съм аз, нали, и се започна някаква жестока мъка, която до доста сериозно, до пубертета, някъде вече сериозната му част си беше мъка, но след това се превърна в някаква мания. Както гледам, не си много измъчен, не така като гледам. Мишот ме кефи, но ме за кефи по-късно, това искам да кажа. Да, но има много труд преди това. Еми, да. Хората, къде е успешен, къде е неуспешен? Не, при тебе се получи. Но има, да. Мишо, я кажи ти колко формации свири, защото аз... 742. Поименно. Това звуча е раз. Добре ли си наистина? В момента, прием, в колко свириш? Е, в момента, може би в 4 или 5. Никога. Те се променят, понеже постоянно формациите се разпадат, сглабят се. Нали? Не е ясно коя действа, коя функционира. А примерно те някакви нови възможности ли ти дават, като правиш, като участваш в нова формация или просто примерно, друг начин с други музиканти? Моята така философия е, че нали, музикантът е един вид артист и нали, един артист играе различни роли в различни постановки. Ама ти прави удоволствие, предполагам, защото да, Доминик Милър на Стинки 30 тук беше един ден и той каза, аз съм много скъпо платен на музикална проститутка, каза той. Аз не чак толкова скъпо платен, нали? Нашата цел е такава долу горе.
Но дигаме цените сега. Да. Вие всички сте част от Брас Асоциация. Да. Имате ли някаква идея, примерно, как може да съхрани българския фолклор? Защото, примерно, тия деца казват, че били поп-фолк, там няма фолк. Нищо общо няма те с фолклора. Да, няма фолк никакъв. Ами това няма фолк, да. И поп няма. Определено мислим в тази посока и даже вече действаме Митко Льолев, който е някъде там по бара. Браво, Мите! Който браво, от... който е изключително силно свързан с народната музика. Започна вече да прави аранжименти на различни хора и народна музика, която ние да свирим, защото това... Ние сега изсвирихме нали, някакъв Хърби Хенкок, ще ви свирим след това нещо друго. Но определено ние смятаме, че както на времето оркестъра духовия в града е свирил валсове, нали, виенски, пък хора, пък стари градски песни, нали, било мръсни, било по-чисти. Така смятаме, че и тази работа трябва да е доста шарена и определено работим в тази посока, да има всичко. А всъщност вие правите аранжименти на някакви съществуващи народни, например, събирани някакви хора, ходят ли събират? Защото никой сега не може направил... да пише народна музика чисто нова, нали? Пише, не, напротив, пишат как? Пишат, разбира се, че пишат. Сега в случая за нас пише Митко, иначе си пишат всички да състави си имат в момента много действащи, които си пишат авторска народна музика. Музика в този стил, може би по-скоро да го кажем. Да, добре. Да. Да. Какво е отношение към поп-фолка? Супер. Случва ли ти се да те викнат? Да удариш им... Ще кажа, аз случи ми се и то нещо ужасно беше, аз ще ми правят скрита камера, макар че беше по телефон. Някаква жена ми се обади, ало, здравейте, господин Владислав Стоянов. Към да. Ние в този момент свирихме в едно... Но на вие говори, на някаква културна се обади. Супер култ, не, между мишето беше изключително възпитано. Така и така ми, ние се обаждаме от тези, кой си пиано бар, нали? И много бих ми искали да дойдете да свирите при нас. Викам, ако беше тромбон бар, нали? Окей, ама пиано бар, какво да правя? Ами не, защото вие, нали така, свирите джаз, нали? И аз викам, ми да, свиря джаз, нали? Ами, добре, защото вика, нашата програма има малко джаз, руска музика и така поп-фолк повечко. И смятаме, че вие бихте могли да се справите. Бихте ли заповядали при нас да свирите? Е, така гледах и аз. Да, това трябва ли да случи, не знам. Нямам никаква представа, слава Богу. Аз първо ще викам, кой ти дай сега да се обадиш? Дай го толкова. Някой предател се смеше. Аз бил Бишо Мартин, някой да прави така глупост. Но така да разбрах, че смещали се беше много възпитано. Предложението беше, аз като ставам с тромбон да ходя свиря. Та история много показателно навежда на следната ни рубрика. Всеки ден случва нещо, за което после различни хора нали, съжаляват. Има обаче една прослойка зрители, които вече са взети от радостно предчувствие, защото не могат без митичната ни рубрика, какво случи на този ден не трябваше. Няма смисъл повече да ги държат далеч от наркотики им, затова вземете си дозата, но знаете, че наркотиците рано или късно ще ги проводят. На този ден през 1493 Христофор Колумб напуска открития от него нов свят и никога повече не се връща там, отвратен от безконтролната инвазия и жестокостите спрямо местното население. А не трябваше, защото той е първият и последен човеколюбец по тези земи при великите географски открития. След него в началото на 16 век идват главорези като Кортес и Писаро, които просто търсят злато и колят индианците като животни. На тази дата през 1847 Самюел Колт продава голямото си изобретение на правителството на САЩ. Голямото му изобретение е револверът с 6 патрона. А не трябваше, защото това оръжие изтрепва стотици хиляди хора. А ако днес мистър Колт не е фада, значи нещо зверски се е объркало. На този ден през 1923 Ленин оставя завещание, в което предупреждава Сталин да не се допуска до властта, защото е безмилостно чудовище. А не трябваше. Трябваше просто да поръча убийството на Йосиф Висарионович и така да спести смъртта на поне 10 милиона души. И то преди Втората световна. На тази дата през 1970 Ленън и Маккартни записват последната си песен заедно. I'm in mine, която по ирония на съдбата е композиция на Джордж Харисън. А не трябваше. Въпреки Йоко и сложните отношения, двамата трябваше да изгладят своите отношения и да създадат още велики песни заедно, а не да се мъчат по-отделно през 70-те. Днес честваме и деня, в който София е освободена от турско робство. Но с удоволствие бихме приветствали новия генерал Гурко, който да ни освободи от селско робство.
Селското робство беше готово. Да. Мене. Я кажи, как се докарва, примерно, модерно звучение на едно хоро? Модерен звук? Ами, като се смеси с малко дъбстеп, с малко реге. Тоест има начини? Има начини, понеже размерите са долу-горе 2 четвърти, може да се свири 7-8, да се свири в 4 четвърти. Има си фатки и пинизи. Има неща. Да. Но яко, вие не дискриминирате жанрови стилове, свирите, примерно реге, джаз, народна музика. Колко песни имате в репертуара, знаете ли? Ми, към момента трябва да са около 30-35. Кой избира песните? Ръководителят. Ама ти ли си художествен ръководител? Аз съм и художествената гимнастика ги тренирам. Сега ще съм художествен ръководител. Защото това ни е страст, пък особено на... Кажете, кога може ви чуеме, къде? Утре ще свидим в Суинга. Утре сте в Суинга? Да. Да заповядаме? Абсолютно заповядайте по ваше усмотрение. Уважаеми зрители, не забравяйте утре да заповядате заедно с нас за Суинга. Благодаря ви много за участието. Коя песен ще затворите предаването? С едно парче на дядо ми, понеже тая година се вършат, т.е. миналата, 100 години от неговото рождение. И ние направихме една стара градска песен, сега ще чуеш как. Супер, вие докато отидете на местата си, ние ще скъсаме календара. Тонио, дай да дадем кончкия марш. И да видим кой освен мен има лош ден днес. Ето, айде. Айде, нова котка. Ето кой ще с календар. Браво! Браво! Скъпи приятели, днес беше един чудесен ден на тази планета и аз съм в приповдигнато настроение, даже ще ви споделя нещо. Ние наистина ви направихме пирамидите в Египет и ония каменните лица на Великденските острови. Ама тихо, че пак ще тръгна слухове, защото, нали знаете. А сега отивам да потопя люспесото си тяло в Корсилин. А вие чуете група Брас Вилич. Чао и да знаете, има и други цивилизации, но тогава като българската не съм срещал никъде из Млечния път. Чао и до скоро.
да се сбъдва за твоите обявия, за нас тишината, слънце ми духи, не бой копал!